Господин Томаш, доволен ли сте от видяното в тази контролна среща? На фона, че не е първа контролна среща, имаше и положителни неща, но имаше много грешки. Особено в борсата. Бавно мислихме, трудно излезахме от ситуации, където имахме чисто неравенство, а в други ситуации имахме чисто преимущество. Но има неща, които трябва да се сгладят още, но като цяло съм доволен. Имаше и доста положителни неща. Мнението ви за новите футболисти, Меска изглежда така бързо криво, бърз нападател? Всички футболисти, които сме привлякали, сме ги гледали, обсъждали и имат нужните качества. Убеден съм, че по най-бърза начин това ще им помогне, ако направим всичко, за да се адаптират. И мисля, че ще дигнат нивото на отбора. Нови футболисти, гледате ли, чакате ли, търсите ли? Ще разберете близките дни. Камбуров не спира да бележи. Той си изпълнява работата. Работи човек. Какви са очакванията ви за новия сезон? Какви са целите на Берое? Целите го бивихме още на първата пресконференция. Искаме да надградим, искаме да видим стадиона в Стара Загора да е пълен. Това означава, че ние като спортивно ръководство си вършим работа и хората са доволни. Ето за така, подготовката от този момент, близо 14 дни. Не трябва да се забравя, мисля, че до тук всичко е окей. Имаме така една-две болешки, което е нормално, но и днеска футболистите не играха под така деня с най-голяма умора. През седмицата имахме доста сесии, които имаше различни физически упражнения. И днеска искахме точно да видим, да имаме притежание над отбор, който играе все пак Лига Европа. Мисля, че долу горе се получиха добре нещата.